Обаче сега, като започнем да се молим, Бог ще започне да ви докосва. Значи ще усетиш силата на Бога върху себе си. Като почувстваш, че нещо става с тебе, е хубаво да си тигнеш ръката да видиш, че нещо става с тебе. Обикновено хората се нареждат на опашка за изцеление, все едно отиват да купуват хляб. В духа това не работи по този начин. Господ докосва един човек и служител трябва да се моли за този човек. После докосва друг човек и служител трябва да се моли за други човек. Какво каза Исус? Без мен не можете да сторите нищо. Аз трябва да служа заедно с Бога. Ако служа на тези, които искат, ама няма ръката на Господа върху тях, няма да има резултат. Те ще са спокойни, че съм се помолил, обаче казвам, аз ходих, прибрах плана, то нищо не става. Ами защото си дошъл, прибрах плана. Господ работи заедно с човек. Вие не го виждате Господа, обаче сега той вече започва да работи с хора. И като докосне някой човек, трябва да можем да го изведем напред. Трябва да можем да го изкараме този човек. Ама той човек е вече паднал на земята, не може нищо, че е паднал на земята. Какво сега свържи? Някъде малко да бъде. Дайте да бъде. Станете я бъде. Те виждате ли какво става? Тя по принцип така ли плаче? Не, не плачете, дай бъде. Дала се срам, изведете, издърпайте. Да, да, горе, горе, горе. Горе за много се помоля за тези. За това ви говоря, че просто като докосне някой, трябва да се молим за тези, защото ето докосне. Дала се срещи, покъдала просто те обича. Те обича, те обича и те изцелява. Кажи се с тази, какво ти има да те? Какво ти има? Какво ти има? Ще то видам какво зали? Какво? Какви са ти краката? Какви са тази? А има ли микрофон с кабел? Има ли? А, няма. Добре. Дай, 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 и на мен едно столче, ако може. Ей, този, ей, този, махни го това. Едно столче за пастора. Някото го фърлей там. Седми облегни се от тази сестра. Ето да. Ей сега. Едно, две, три. Чакай сега да видим. Някаква пареза на коляното имало. Не, коляното така. Какво ви има на коляното? Казах как остеропороза и долу не мога да стъпна по долу. Остеропороза на коляното и кокс и се подуват ръката. Добре. Дай си сега ръката. Я да се помолиме сега за ръката. В името на Исус. Ти що си боса, бе, сестра? Е, обувките. Остай си обувките. Остай си обувките там. Слава на Бога! Благодарим ти, Боже, и те молим в името на Исус. Остеропороза, коксартроза, каквато и болест не е, вън в името на Исус. We command the spirit out in the name of Jesus. Espíritu de enfermedad fuera en el nombre de Jesús. Сестра, ти имаш ли болки? Олегна ми на кръка. А какви болки имаш? Какви болки? Бутежи и болки, моите морки си кръка. Не можеш да си свиеш кръка. Колко със сроза ми казах, остеопороза. Не можеш да си свиеш кръка.
Я сега ви кой е да. Пати се от нас. Да, по-добре. По-добре. И аз се обърни и тичи малко назад. Ти можеш ли тичиш? Можеш ли тичиш? Какво става? Поболявам малко таз. Тук е да заболях гърба. Отпусни се. Отпусни се Светия да те работи. В името на Исус, благодаря ти, Боже. Тя сега раздвижи кръста. Раздвижи кръста. На кръста какво ти има? Добре. Не отръбнаш ли се, така ли? Какво му има на Добрик? Възваление. Възваление на Добрик. Всички, които имат възваление на Добрик, сложете ръка на Добрика. В името на Исус, възваление, инфекция в Добрика, смъмяме и заповядаме вън! Всяка зла бактерия да изсъртне в името на Исус. Боли ли те като те отреш? Не. Я се разреши. Благодаря ти, Боже. Я се разреши сега. Разреши кръста. Какво става? Добре, какво ти е? Какво ти се отвори? Слава на Бога. Очи ти се отвори. Не се ми ставаше на солата. Я се разреши сега. Дай. От ваши калавати. Не получаваш или се разболяваш? Какво става? Не получавам. Що се почеш? Отбудри ми са. Я разлижи пак тук гръста. Добре ли как е? Добре. Добре, казвам ти. Добре ли е, Добре? Да, да. И гръка ли е добре? Да, да. И какво да кажете? Слава? Слава на Бога. Сега някои от вас също получават изцеление в момента, докато гледат. Ако чувстваш, че силата на Бога е върху тебе, ако почувстваш силата на Бога върху тебе, си дигаш ръката, за да видим какво става с теб. Ама наистина да почувстваш. Демоните си ход се правят. Какво има? Седи се стремите си Бога в името на Исус. Ваши калава, мали, фирме. Сестра. Ако майде с него, ти ще е бъде. Добре, сестрички, усвете се. Усвете, Господ, аз ще освободи, усвете. Усвете жената. Няма страшно. Брати и сестри, моля да ме послушате. Моля да ме послушате. Демони по плът не се воюва. Сестрички, казах ви 50 пъти, не я пипайте. Оставете, колкото повече се борите с жената, когато е демонизира, толкова повече ще губите. Оставете, тя един дух излезе, сега ще излезе и друг дух от нея. И други звезда. Господи, в името на Исус, нека кръвта на Исуса, огън, огън, Огън! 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 Огън!
това момиче. Тя дето искаше бебе. Тази жена дето иска бебе. Виждате ли защо не може да има бебе? Дайте и ще повръща жената. Демоните излизат, дайте и ще повръща. Значи жената иска бебе. В името на Исус, блокаж, смърт, безплодие, чародейство, вън от отровата. Сестра, кажи Господи Исусе. Освободи ме. Сега. Святи души. Изпълни ме. Зли духове. Напуснете. В името на Исус. Вън. Виши дълбоко. Излизат. Излизат. И ще чуеме до година. Шика, ама да искате ли бебе? Виси. Кажи благодаря ти Боже. За бебето. В името на Исус. Как е тук? Чувстваш ли някаква промяна? Да. Какво чувстваш? Какво чувстваш? Освобождение. Освобождение. Честито. Бъдете благословени.